Влезе ли еврото във валутна война? Това е темата ни днес. Здравейте, вие сте с Investbook, аз съм Таня Кръстева. Доколко опасна е валутната война, какви могат да бъдат последиците от нея и какво е отражението и върху финансовите пазари? По тези въпроси сега ще разговаряме с Милен Курдов, ръководител отдел продажби в българският клон на британския онлайн брокер Active Trades. По телефон ще чуете и мнението на спекуланта Александър Николов. Здравейте, господин Курдов. Здравейте. Има ли наистина валутна война в момента и еврото въвлечено ли е в тази война? Реално предпоставки за война все още няма. Има опити от... Тоест, те не са от днес опити за девалвация и отслабване на валутите на основните икономики. В продължение на години вече САЩ и Великобритания имат системи, имат програми за количествено облекчаване и наливат пари в икономиката, за да стимулират своите икономики и да им помогнат да излязат по-лесно от кризата. Европа също имаше такива две програми, които наляха около 1 трилион евро в еврозоната. Темата за валутната война се събуди в началото на тази година, когато Япония обяви своето намерение да изкупува неограничено. Всъщност се активизира отново в началото на тази година, иначе преди година и половина, две, бразилският президент, ако не се лъжа, пръв заговори за валутна война. Но... Да. Факт е, че в Бразилия също... Но сега отново стана актуална тази тема, да. Да, в Бразилия също имаше такива дискусии. Финансовият министър на Бразилия беше доста рязък в изказванията си и съответно предприеха мерки за отслабване на валутата. Президента на Бразилия Вилма Русеф излезе с призив да се стимулира свободната търговия, да няма такива намеси и протекционизъм по този начин. И в крайна сметка мисля, че Бразилия успя да отслаби натиска върху реала. В случая с еврото, според мен, все още не можем да говорим за валутна война. Няма такъв тип противопоставяне между основните икономики. Видяхме, че днес Европейската централна банка остави основната лихва непроменена. Имаше ли очакване тя да бъде понижена? Според мен очакванията бяха по-скоро за запазване на тези. Да. Предпоставки не бих казал, че има основа особено сериозни, тъй като явно е, че свалянето на лихвите не е инструмента, който стимулира икономиките. В момента Европа, САЩ, Великобритания са на рекордно ниски нива на лихвените си, основните си лихвени проценти, но въпреки това се налагат и допълнителни стимули под формата на такива наливания и изкупувания на дълг с напечатани пари, както се казва. Всъщност, движението на валутните курсове не са от експертизата на Централната банка. Това заяви президентът на Европейската Централна банка Марио Драги на пресконференцията след днешното заседание на институцията. Както споменахме преди малко, Драги колегите му взеха решение да запазят основният лихвен процент в еврозоната без промяна на ниво от 0,75%. Президентът на Централната банка изтъкна позитивният ефект от финансовите стимули, но предупреди, че икономиката на Стария континент все още е изправена пред сериозни рискове. На днешното си заседание европейските централни банкери гласуваха за запазване на основния лихвен процент без промяна на ниво от 0,75%. На пресконференцията след заседанието Марио Драги прогнозира, че инфлацията в еврозоната ще остане под целевото ниво от 2% през следващите няколко месеца. По думите му се наблюдава успокоение на инфлационните процеси. Драги уточни, че решението за лихвите е било единодушно. Решението да запазим лихвите без промяна бе единодушно. Разбира се, имаше дискусии и предложения за това как да се промени финансовата ситуация, но това беше всичко. По повод повишенията в курса на еврото през последните няколко месеца, Драги изтъкна, че валутните курсове не са сред прерогативите на Централната банка. Според него, ръста на единната валута просто отразява възстановяването на доверието в европейската икономика от страна на пазарните участници. Така Драги до някъде разочарова тези, които очакваха от него да вземе по-категорично отношение по този въпрос. Според някои икономисти, високият курс на еврото е негативен за европейския износ и може да ерозира и без това крехкия икономически растеж. Президентът на Централната банка изрази уверенията си, че влияние
влиянието на валутния курс върху инфлацията се следи отблизо, като също така изтъкна, че номиналният и реалният курс на единната валута все още са близо до средните си стойности за последните години. Колкото до финансовите стимули от страна на Европейската централна банка, Драги заяви, че те са изиграли своята роля и че възстановяването на икономиката до голяма степен е резултат и от действията на институцията. По думите му, в края на тази година може да се очакват и по-стабилни темпове на растеж, но също така предупреди, че все още са налице и сериозни рискове. Господин Куров, според вас силното евро вреди ли на Европа и на коя част от Европа вреди? Със сигурност силното евро пречи на конкурентоспособността на износителите от Европейския съюз и годините, в които еврото беше на своите върхови нива, имаше доста оплаквания от този бизнес, тъй като наистина конкурентоспособността на стоките директно има връзка с стойността на валутния обменния курс на тази валута спрямо своите конкуренти. Реално, според мен, в момента крехкото наистина възстановяване на европейската икономика е на кантар и такъв натиск върху европейската валута може да изиграе лоша шега. Сега предлагам в разговора да включим и Александър Николов. Здравейте, господин Николов. Здравейте. Според вас, еврото въвлечено ли е в валутна война и силното евро на кои страни в Европа вреди, ако вреди, според вас? Няма абсолютно никакви основания да се говори за валутна война. Това е абсурдно дори да се мисли, особено щом става въпрос за валутната двойка евро-долар, най-малко заради огромния размер обеми, които минават търговия. Няма световна банка в света, централна или въобще банка, институция, която не може да си позволи открито и достатъчно дългосрочно и стабилно да манипулира валутен курс. Напротив, аз в края на миналата година, когато евро-долар се търгуваше в зоната около 1,21-1,25, казах, че лично според мен това е спекулативно ниско ниво и очаквах началото на първото тримесечие на настоящата година евро-долар да възстанови в възходяща посока. Естествено, това движение се случи доста по-бързо от очакваното и в доста по-силен темп. Котировките достигнаха... На какво се основаваха вашите очаквания еврото да поскъпне? Първо, на фона на това, че през последните 3 години двойката се търгува стабилно в рейндж 1,20-1,50. Естествено, противоположното мнение на повечето анализатори и икономисти в края на 2012 година беше за тотален крах на еврото, което естествено еврозоната и Централната банка, когато действаха в унисон, не го позволиха. Логично котировките се върнаха точно в зоната на средните стоености. Стабилността на банките към момента като финансови показатели е по-добра, отколкото в началото на 2012, така че отделно това много малко... Но стоят все още много рискове пред еврозоната. Същия размер рискове стоят и пред щатите, така че не мисля, че възстановяването на еврото се дължи толкова и до голяма степен на някакво кардинално събитие, тъй до голяма степен котировки се върнаха в нормални граници и котировки на евро-долар под 1,20 бяха наистина крайно спекулативно ниски. Отделно от това, основната причина според мен за връщане на котировките на евро-долар над 1,30 и отслабването на долара е факта, че единствения реален начин към момента щатите да регулират размера на дефицита си, това е чрез така постепенна обесценка на долара. Но не може да говорим въобще в никакъв случай за валутни войни. А какво е вашето мнение за действията тогава на японското правителство и на японската централна банка? Цялата обесценка на иената, която наблюдавахме през 2012 и достигане на стойности под 90 спрямо долара, беше също изключително спекулативно. Няма никакво основание иената да е най-стабилната валута в момента от, нали говорим за G10. Напротив, японската икономика изправена пред страшно много проблеми. Естествено, дълго време иената се смяташе така за валута убежище срещу риска и в момента, в който рисковите активи бяха поставени под натиск, иената поскъпваше. Това продължи преклено дълго време, естествено доведе до котировки, които са трайно неоснователни. И относно евро-долар,
самото твърдение война е същото, което се опитват да правят и ръководителите на централните банки, както и Драги днес. Просто вербална намеса, която естествено е изключително краткосрочна и не оказва влияние нито върху експорта, нито върху цялостното състояние на икономиката. А относно приказките, че нали, едно повишение от 1,30 до 1,35 може да навреди кардинално на експортните компании в Европа, мисля, че е крайно основателно. Ефектите първо са отложени във времето, т.е. случват се между 3 и 6 месеца след реалната промяна на курса. И второ, силен ефект може да се очаква едва след преминаване на евро-долар над 1,40-1,45 зона. И ако това се случи прекалено бързо. За момента, както видяхме, днес има охлаждане на пазара. Евро-долар коригира в нисходящи потоки. Мисля, че съвсем нормални пазарни ситуации. Нищо нормално не се е случило през последния месец. Господин Курдов, вие съгласни ли сте с това и смятате ли, че пък обесценката на иената е съвсем естествена? Съгласен съм. Разбира се, иената понесе най-тежките удари от началото на кризата до сега. Тя през цялото това време поскъпваше. Въпреки това, японската държава не показа някакви признаци на притеснение. Естествено, някакви вербални интервенции имаше в опит на отслабване на валута, но въпреки това, както каза колегата Николов, иената заслужи своя статут на валута убежище и това привлече доста покупки на иени спрямо всички основни конкуренти. В момента вече явно нещата са достигнали преломен момент, в който не може това състояние да продължава. За да се излезе от кризата, явно трябва да се вземат малко по-драстични мерки и от Япония. Ако такъв тип мерки се вземат от повечето основни и големи икономики, според мен ефекта на обесценка на една валута за сметка на другата ще бъде париран. Това изказват като мнение и доста водещи икономисти в момента. Може да има ползотворно влияние за цялостната световна икономика. Това наливане на средства във всички основни икономики в крайна сметка няма да има печеливш от цялата тази ситуация. Очевидно обаче някои политици са притеснени от скъпото евро. Ето, например, френският президент Франсуа Оланд призова за обща валутна политика. Да. Има ли поводи за притеснение все пак? Според мен и самия Франсуа Оланд е наясно, че това няма как да се случи, тъй като такъв тип поведение от една от водещите икономики в света може да си позволи, може би, само Китай в момента, да има абсолютно да пренебрегне правилата, по които се движи свободната търговия в световен мащаб и оставянето на пазарните сили да формират курсовете, валутните курсове. Самата Ангела Меркел, веднага след изказването на Оланд, излезе и каза, че няма как това да се случи. Тя е абсолютно против такъв тип контролирано определяне на курса на еврото спрямо своите конкуренти. Друг пример за това, за една от големите икономики, която потъпва нали, този основен принцип, е Швейцария, която през август 2011 просто сложи една линия в курса на еврото спрямо франка от 1,20 и каза, че под тази линия няма да падне курс. Това доведе до големи сътресения в момента, в който това беше обявено, тъй като доведе до поскъпване с близо 10% на еврото спрямо франка в рамките на секунди. Това е нещо, което е без прецедент, според мен, в световната история и въобще като поведение на валутните пазари, но е факт отново. В смисъл, някои се позволяват да нарушат правилата, но мисля, че Европейския съюз няма да бъде от тези. А смятате ли, че подобен тип интервенции могат да имат дългосрочно влияние на валутния пазар? В крайна сметка се оказва, че Швейцария успя да наделее над натиска, който пазара оказа върху този нейн ход. Тоест, те издържаха на това ниво. Дори в момента виждаме, че Еврофранк е далеч над това целево ниво, което те се ангажираха да подкрепят.
Но в крайна сметка мисля, че никой не е по-голям от пазара. Дали е това и Швейцария. Китай по-скоро е недосегаем за пазара за момента, тъй като той не е сред свободно конвертируемите валути. Той е в фиксиран курс прямо в щатския долар, което вече е на политическо ниво. Трябва да се вземе решение в самата държава. Но рано или късно такъв тип едностранни решения биват как да кажем, победени. Или, тоест, ефектът им е краткотраен в рамките на, може би, целта, която се е поставила съответната централна банка. Господин Николов, какво е вашето мнение? Какви могат да бъдат последиците от преките интервенции на валутния пазар? Ами, аз само ще спра на две точки, които каза господин Курдов. Първо, за опитите на японската банка видяхме, че когато една централна банка е в тежка ситуация, пазарът не обръща много внимание на техните интервенции. За разлика от тях, както беше споменато за швейцарската банка, когато се намеси, знаеки пазара, че те притежават огромен ресурс и възможности да подкрепят швейцарския франк, който отделно това беше на много високи стойности. Реакцията беше мигновена и наистина безпрецедентна. Не мисля, че всъщност пазара може да бъде регулиран. Това, което си позволи да каже Франсуа Оланд, беше тотално необосновано и невъзможно. Най-малкото заради различен тип данъчна политика, която се провежда в различните държави от Европейския съюз, при все това, че съществува монетарен съюз. Не е възможно еврото да бъде регулирано, което ще разруши тотално търговския процес, платежните баланси между основните финансови центрове, визирам щатите, Европа и естествено Азия в лицето най-вече на Китай и Япония. Беше нормално веднага някой да го опровергае и това да е естествено ръководителя на основната икономика в Европейския съюз, именно Ангела Меркел. Не очаквам подобни неща да се случват. В пика на кризата си спомняме, че от щатите имаше дори призиви на крайни политици, които така призоваваха за връщане на стандартите на Бреттън и Уудс, за фиксиране на всички валути, което е в сегашния начин на функциониране на пазара е буквално практически невъзможно. Не мисля, че ще има опити за ново намеси и мисля, че това в момента, в който котировките се установят в един рейндж, както беше в последните 2-3 месеца, всички ще се успокоят и пазара ще функционира нормално. Очевидно, че и вие, господин Курдов, смятате, че няма опасност от валутна война и в момента не се намираме във валутна война. Но как самите приказки и провокации, че има валутна война, се отразят върху търговията на финансовите пазари? Ами отразят негативно най-вече на дребните инвеститори, които в резултат на приказките на някои политически лица или ръководители на финансови институции могат да загубят капиталите много бързо, тези, които използват финансов лост, ливъридж и привлечен ресурс. Най-негативен е за тях ефекта. Естествено, може да бъде позитивен, ако е в посока на тях търговия. Иначе, като цяло, ефект е краткосрочен, не оказва влияние върху основни сектори на икономиката. Това е просто опит за намеса, но от тази намеса, тъй като самите обеми, които се реализират на вътрешните пазари, са огромни и несравними с който и друг пазар, са пренебрежимо малки в сравнено в времето и в като движение. Дори днес разговорите и коментарите от Марио Драги оказаха ефект върху евро-долар под 1% от стоеността му. Естествено, съвсем различно, ако трябва да се намесва Швейцарската централна банка, тъй като тя в момента притежава най-много реален ресурс от всички световни банки. Говориме не за емитиран дълг, не за напечатани пари, а за реално притежаван ресурс. Съответно, вербалната намеса от Швейцарска централна банка е доста по-различна, отколкото от Европа или от щатите. Господин Курдов, вие какво смятате? Как приказките за валутните войни се отразяват на финансовите пазари? Според мен... И какво ги провокира? Пораждат някаква волатилност, някакви движения на пазара, но в крайна сметка очакванията, които формират, трябва да бъдат доказани. Това, което в случая се случи с Япония, говореше се, че още от началото на тази година ще започне това масирано изкупуване на облигации и наливане на пари в икономиката.
очакването това да се случи предизвика силен спад на японската йена, след като стана ясно, че то ще се отложи за началото на следващата година. Съответно, очакванията коригираха, нали, това движение. Общо взето, такъв тип вербални намеси и формиране на такъв тип очаквания имат някакъв ефект, но в крайна сметка все още не е ясно какво се случва по темата и в крайна сметка самите пазарни участници може би реагират по-краткосрочно на такъв тип изказвания. Според много анализатори на валутния пазар съвсем скоро ще има и друг силен играч, а именно китайския юан, който дори се спряга, че може да замести долара като световна резервна валута. Смятате ли, че има подобна опасност? Според мен Китай... И ако това е опасност, да е, всъщност смятате ли, че китайския юан има такъв потенциал? Според мен потенциал имат, но те са много зависими от щатския долар все още, тъй като большинството от техните резерви са инвестирани в щатски ценни книжа. Факт е обаче, че Китай се опитва да по някакъв начин да елиминира своята зависимост от щатите и от щатския долар, като сключва търговски отношения, например, с Япония за директна размяна на стоки при курс, който няма общо нищо с щатския долар. Също така, основен търговски партньор на Китай е Европейския съюз. Отново се заобикаля използването на щатски долар в този тип разплащания. На Китай е ясно, че в един момент те ще трябва да надскочат своята зависимост от щатския долар и според мен е плавно, в смисъл, като част от тяхната, може би, философия, всяко нещо с времето си, бавно, но плавно, те правят стъпки в тази посока. Не мисля, че ще се случи скоро китайски юан да бъде новата световна валута, но всичко зависи от това как ще се разиграят картите. Много ви благодаря за коментара в студиото. Благодаря и на господин Николов за включването му. Сега поглед към българския пазар. Новата интернет платформа на Централен депозитар вече е факт. Тя беше официално представена на инвестиционната общност, като на събитието присъстваха и основните международни партньори на институцията. Какви ползи ще донесе това на българският капиталов пазар? Вижте коментарите в следващия материал. От Централния депозитар изтъкнаха, че основната цел на нововъведенията е да се улеснят българските публични компании при организирането на корпоративни събития и общи акционерни събрания. Според изпълнителния директор на институцията Васил Големански, това би повишило имиджа на българския капиталов пазар, както пред местните, така и пред чуждестранните инвеститори. Най-сериозните ползи за инвеститорите, нали, и местни, и чужди, са именно стандартизирането на практиката и на практиките и начина на провеждане на корпоративните действия. Говорим конкретно в случая, нали, за емитентите на ценни книжа, така че уеднаквяването на практиките, такива приети като международни добри практики, ще улесни и местни инвеститори, и чуждите, и надявам се с това, нали, да привлечем повече тяхно внимание към нас. Също така това ще подреди начина, по който се провеждат и общи събрания, както разпределение на дивиденти, различни други видове корпоративни действия, по увеличение на капитали и така нататък, ще въведе едни добри, наистина, международни практики, което е максимално от полза за потенциалните инвеститори. По думите му, емитентите също са заинтересовани интеграцията да се движи с възможно най-бързи темпове. Лично аз съм изключително така удовлетворен от днескашното присъствие на събитието. Както виждате, залата е пълна. И това показва едно. Емитентите имат интерес от това нещо и считат това за полезно и за това са тук, за да научат повече. Така че това е добър знак за мен. Според Бен Ван дер Велпен, който е ръководител на съвместната работна група по корпоративни действия, България се справя задоволително с прилагането на новите стандарти. Аз съм консултант в общо 8 държави и що се отнася до България, тя е някъде по средата. Румъния, например, е сред най-добрите примери, но тя подписа меморандум за въвеждането на стандартите най-късно до 2015 година. Така че на този пазар имаше по-голям натиск за въвеждането на тези практики и до някъде е обяснимо, че той е по-напред от тези в другите държави. Има обаче и страни, които изостават от България в това отношение.
Междувременно румънският капиталов пазар вече изпитва позитивите от интеграцията. Вижте какво става в Румъния. Те много добре презентират себе си, свързвайки се с други пазари, както на запад, така и на изток. Това дава големи предимства. От гледна точка на инвеститорите, те са много по-склонни да инвестират там, защото има общи корпоративни стандарти, а това намалява риска. От Централния депозитар обявиха, че новата електронна платформа ще заработи окончателно от 25 февруари тази година. Това е от нас за днес. Ако има теми, които искате да видите в предаването, пишете ни във Facebook или на нашия имейл, който виждате изписан на екрана. Всички издания на предаването може да гледате на нашия сайт. Останете с телевизия и радио България On Air.